54-та минута, резултатът е изравнен. Голмайстор номер 17, Венцислав Иванов. Жълт картон за номер 20 от Левски Карлово, Костадин Баков. Господин Манолов, 3-1. Как ще коментирате матча? Не, как? Много лесно. Като загуба, която не мога да приема лесно. За третия матч се държим достойно първото полувреме. Имаме добра нагласа за второто, но нещо се случва и отбора се пречупва.
Нормално е. Вчера се помориха малко играчите. Нормално е в края да има умора, но тя е повече и психически, защото същия сценарий беше матч с Локомотив София. Два бързи гола първите 15 минути на второто по време. За отбор, който не е достатъчно комплектован или комплектован в последния момент и е недостатъчно подготвен. Това са големи удари. Така че който не е играл, не го знае как. Я знам, че футболистите се опитват да направят така, че да покажат най-доброто, но в този момент ни трябва точно това спокойствие и да бъдем уверени в проекта, който сме започнали. Ще го изведем до успешен край. Всяко начало е трудно. Публиката негодуваше срещу действията на съдията. Ма и какво да каже съдията? Аз негодувах срещу... Ще прояви пристрастност малко? Не, проблема е в това, че съдиите много често им оказва влияние поведението на пейката на гостите или на отборите, които са срещу нас. Преди мача винаги искат от нас едно културно поведение. Мисля, че Карлово показва с поведението си, че заслужаваме 100 професионалния футбол точно по отношение на поведението. Но не мога да приема поведение на хора, които се имат за професионалисти, да се държат по този начин извън терена. Това влияе на съдиите, за съжаление. И в всичките тези три мача имаше реверанси, които са точно от този характер. Ако трябва и ние да скачаме като тях, можем да го направим, но това не е футбола, който иска да гледат хората. Хората са дошли да гледат хубав футбол, а не да слушат хора, които са психично нестабилни. Какво предстои тук нататък за нашия отбор? Следващия мач кога е и къде е? Първо искам да кажа, че не се оправдавам с това нещо, но го свързвам с въпроса към съдиите. И понеже сме новаци и много не имат за зелени още, но и ние можем да бъдем като тях и можем и следващото домакинство ще направим точно това, което правят те. Макар че това не е професионалния футбол. Но за точки може би ще трябва да стигнем и до там. Разбира се, не омалъжавам победата на Ботевград, защото са комплектован добре отбор с ясни цели от началото на подготовката. Но, както се казва, нивата е дълга и ние няма да се предадем. Успех ви пожелаваме. Кога е следващия матч? Другата събота с Ботев Гълбово. Гости сме на Ботев Гълбово, след което има прекъсване. Вярвам, че в това прекъсване ще комплектуваме състава напълно и ще правим една мини подготовка до следващия ни матч с втори отбор на ЦСКА. Господин Хмете, нямаше ви на дебюта на домакинството в Хисар. Да. Днес ви е първият матч, бяхте така много страстен за Палянко. Кажете, въпреки разочарованието, въпреки резултата, бих казал, но лошото е, че главно действащо лице в този резултат беше главният съдия, който мога да кажа, аз му казах в очите след мача, че това, което направи днес е срам за българското съдийство. Разбрах, че бил служител от НСО, казах му, че срам и за НСО и ще направя всичко необходимо и неговия шеф в НСО и съдийската комисия да разберат, че не може да се подиграва с труда на тези млади момчета. Вярно, че ние сме в началото на нашата подготовка, която започна с началото на първенството. Нямахме двата месеца, които имаха другите отбори. И състава в движение се утвърждава. Въпреки нашите слабости, матчът можеше спокойно поне да бъде равен. Не заради резултата, а заради играта. Започнахме добре. Да, обаче началото на второто по време съдията даде несъществуваща дуспа. След това пък за нашия номер 9, който повалиха в наказателно поле на Ботевраца, нямаше дуспа. Така. Всички съжаляваме за тази загуба, но пък момчетата ще се справят. Целта на футбола е да събират хора, разбира се, хубава емоцията да е положителна, ама това е футбола, това е игра, интересна е, събира много хора.
Аз си обичам футбол още от дете, така че продължа да работя за Левски Карлово и се надявам, че ще имаме победи в следващите матчове. Дано, дай Боже, всички за това се молим. Сега да ви попитам, да, понеже под новините за футбола в Карлово ТВ, да, има много коментари, много питания. Да. Прави се в момента ремонт на стадиона, за да може да се... Да, целта е следващите няколко месеца да лицензираме стадиона в Карлово и вече втория полусезон домакинските матчове да бъдат в Карлово. Колко време ще отнеме това? Може би 2 месеца. И след това ще бъдем домакини в Карлово. А ще имаме ли проект в някакъв момент, който да кандидатстваме, за да стане с такъв вид стадиона, какъвто да речем в момента е в Хисар? Ние имаме готов проект. Нашия стадион е по-голям и стойността на нашия проект е около 2 пъти по-голяма от тази на Хисарския. Но сега правим необходимото, за да го лицензираме и се борим да получим средства за стадиона, за този... Чакаме одобрение на проекта. Точно така.